И здравейте хора на YouTube, аз съм Димитър и днес искам да съобщя, че няма да снимам много време. Знам, че има само един клип и има само един клип, защото нямам вече време да снимам. Ще снимам чак до пролетната ваканция. И искам да ви благодаря за тези 3 абоната, въпреки че искам да направя повече. Абонирайте се за мен, харесайте клипа, ако ви е харесал. Какво още друго да кажа, че според мен след доброто ваканция ще качвам на геймплейове, ще качвам на различни игри, ще снимам с приятели, всичко, което ми дойде, всичко, което намисля да снимам. Това беше от мен, аз бях Димитър и чао!